Българските лекари подкрепят напълно обявените от здравния министр професор Костадин Ангелов нови ограничителни мерки и очакват тяхното приемане в пълния им вид възможно най-бързо. Това се казва в позиция на управителния съвет на Българския лекарски съюз. Преостановяването на работата на заведенията, дискотеките, моловете и прекратяването на спортните мероприятия, както и на семинари, екскурзии, конкурси, конгреси и всички други мерки, са изцяло в полза на българското общество и те ще дадат възможност на медиците и здравната система да си поемат глътка въздух, отбелязват лекарите. Според тях, само така може да бъде скъсана веригата на заразата, която през последните седмици показа сериозен ръст и погуби стотици човешки животи. Нека спазваме дистанция, но да се държим един за друг в тази битка, призовават медиците и допълват, че е време да се обединим в името на живота.